Здравейте! Слънцето ще изгрее днес около 7 часа и 19 минути. Подгответе се за доста ветровито време и валежи. До полунощ в цялата страна въжи жилт код за силен и бурен вятър. До обед скоростта му може да достига 90 км в час. А по-късно след обед и до полунощ силата на поривите малко ще намалее. Вятърът носи и по-студен въздух. Днес максималните температури в страната ще са между 16 и 22 градуса. За София около 16, в Пловдив 22, а във на максимална температура 15 градуса. Там се повишава и морското вълнение. А до вечерта ще има превалявани от дъжд на места с грамотевици и значителни количества. През нощта срещу вторник по високите полета дъждът ще преминава в сняг. Утре пак ветровито и по-студено време залежи от дъжд, а по високите полета и планините от дъжд и сняг. В сряда. Минималните температури ще са между минус 3 и 2 градуса, максималните между 7 и 12. Тогава само на отделни места престоят превалявани от дъжд, а на планинските и северо-источните райони от сняг. В четвъртък скоростта на вятъра ще намалее и започва повишение на температурите. До вечерта на места в Западна България пак има изгледи за дъжд. В петък до обед превалявани от дъжд, а след това намаление на облачността и слънчеви часове. А към събота отново заоблачаване е и вероятност за валежи от дъжд. Топленето ще продължи. Още интересни теми и събеседници предстоят след малко в тази сутрин. Не ги пропускайте!